Мисля, че така както тръгнаха в началото нашите оратори, да, безспорно, ние сме абсолютно прогнозируем евроатлантически партньор. Доказан. От Белия дом до Берлин, от Лондон до Париж. Никой не се съмнява в ГЕРБ. И най-малко Жан-Клод Юнкер би тръгнал от тук, от София, да прави своята предизборна кампания. Разбира се, ние имаме и нормални, исторически, културни, приятелски отношения с Русия. Ние не сме партия на антируските настроения и не считаме, че ако се изкажеме антирусия, значи сме направили нещо добро. И в същото време, нашата партия, Едвин, даде най-тежката декларация, която българска партия излезе за Крим и за Украина. Така че трябва да сме умерени, трябва да сме силни. Аз действително много ми се иска да имаме успех, не заради тази тъпа дума власт, не заради това да натриеме на някого носа. Действително ми се иска нашия народ да се обедини и така както вчера в Пловдив, в Съединението, чествахме, дори без външна помощ да надскочиме всичките си тези омрази и да се опитаме да бъдеме по-нормални, по-добри, по-човечни, ако щете, и с нашите опоненти. Много ми се иска, независимо, знам какво ще кажат партийните структури и ръководители по места, поголовната сеч, която настана от ДПС и БСП преди година и два месеца, където бяха сменени абсолютно всички кадри на ГЕРБ, въпреки че ГЕРБ е първа политическа сила. Народа не е казал смените ги. Дето се вика, половината да бяха сменени. Всички. Сега слушам госпожа Манолова, се оплахва, че видите ли служебното правителство, което твърдя, че нямаме абсолютно нищо общо с неговото структуриране, сменяло. Ама как няма да сменят, като примерно шефа на ВИК-то с двамата му заместници са кандидати за депутати в Пловдив? От БСП. Е, това дружество как ще работи един месец? Но, да се върна на мисълта си, че изключително важно е ние да, особено ако сме първи, защото само народа може да ни подрежда, ако сме първи, казвам, ако сме първи, за да не ни тормозят и по тази тема, трябва от тази висота на победата да не се подадеме на реваншизма, макар че те толкова го заслужават. Защото те просто искаха да ни унищожат. Те не искаха да ни намалят влиянието. Те искаха с всички средства да ни... Аз